Wireshark е едно много готино тулче, чиято единствена работа е да анализира мрежовия трафик, който минава през вашия интерфейс. В случая, първото нещо, което виждаме, това тук е декодната информация на пакет, който съм избрал. Къде е това пакет, дето съм го избрал? Значи... Добре, след мъничко само да обясня това тук. Тук горе си избирате едно пакетче, тестни в табличен вид. След това, това пакетче на практика е тая binary информация, и тук е така. Когато кликна на част от тази binary информация, отгоре ми се променя опита, това е вече парсната информация, прочетена по правилния начин. Сега за промишъс мога, както каза Штери, принципно, за да можете да слушате целият трафик на вашата LAN карта, трябва да се сложите в един малко по-различен режим. Стандартният режим на работа на LAN картата казва, ако пакета е с дестинация моя MAC адрес, аз ще го прочета. Когато сте в Premises Mode, е малко по-различно, защото тогава LAN картата слуша за абсолютно всички пакети, които стигат интерфейса, независимо какъв е Destination MAC адреса, и ви ги дава да може да си ги прочетете в операционната система. И трябва да си пуснете LAN картата в такъв мод, за да може да работите с софтуер като Wireshark. Така, сега да разгледаме, фрейма е тук, е така. Първото нещо, Ethernet Frame, казва ни, че то е до 1285 байта и в него носи Ethernet, това е важното, пристигнал еди кога си, тия времена по принцип не са в пакетите, в фреймовете, това е от операционната система, сега се сайнва допълнително, не грешка, това ни е фрейм номера, т.е. последователност еди коя си, защо има фрейм номера тук? На кепчера ли да е? Да. Добре. Хубаво. Мерси. Сега, фрейма, дали е валиден фрейм, по принцип, или невалиден, т.е. CRC чексумата му дали е минала, минала е, защото това тук не е не е фол, не е true. Дали е игнорнат, т.е. дали by default вашата LAN карта би го игнорнала или не. След това протоколи в този фрейм имаме Ethernet и ARP и това тук е само calling style за Wireshark. След това в Ethernet-а виждаме, че дестинацията е broadcast, виждаме, че това е locally administered пакет, виждате битчето тук е дигнато и също е multicast broadcast пакет, защото и това е дигнато. Сега, тук, защо е локали администрат? Защото просто broadcast пакета е само единици. Затова така го чете. Да не вземете се объркате. Не е... Тоест, globally unique е. И също... трафика е unicast. Това му е source-а. Невалидно да имаме мултикаст адрес. Да. Това е готов номер да видя какво ще направят някои свичове за това нещо. Да, това помежду другото спомня, че имаш и атаки за това нещо. Точно да изпращаш с от мултикаст адрес. Да, аз в началото, като почвам да се занимавам с мрежи, нали също ми се налагаше да генерирам трафик. Примерно съм пробвала да пращам със сорс, не четна. В смисъл първия му не четен, съответно е невалиден като сорс мак. Нали, някои случаи директно режат в трафик. Всъщност би трябвало да го отрежат. Би трябвало, защото не би следвало да го получават, но ако нямат логиката, като на дъмп свичовете, перфектни пакетчета. Никога няма ги видиш. Добре, това е демото, което е за Wireshark. Така както гледаме 9 часа, да направим 5 минути почивка и после да продължим за още половин час. Айде. Аз ти предлагам да се свършим, защото това е края на тази лекция и ако искаш направя следващия път, ще изкарам там протоколите и етапите. Добре, само секунда да видя тогава.
имаме това. Секунда, съгласих се с Щери. Само да видя какво имаме тук. Това са... Не, ние трябва да почнем, защото иначе ще се забавим много. Правим почивка и продължаваме.